вече и грамотите за номинираните автори. Бих молил, ако знаете, няма нещо да ги даваш, ще ги връчим тези грамоти в азбучен ред. Като първоначално ще дадем грамотата на Албена Тодорова за стихотворение. Това е книга, която е самоиздаден, това е сам издат. Една от много малкото книги, която е едновременно и сам издат и толкова добра. Албена Тодорова в момента не е в България и бих попитал дали има тук... редактора ще получи книгата. Следва Белослава Димитрова с Дивата природа, издадена от Държава. След А и Б идва В, Васил Балев с стихотворение, издадена от Факел Експрес. Аз за първ път виждам, например, Васил Балев. Васил, аз си ви представях, поне с една глава по-висока. Добре, това е в скоби. Един Сугарев с Прелив на треви, издаден от фондацията Прелевесна. И отново с Е, този път Екатерина Григорова, за да скапа мокрия пясък на Ерго 2014. Иван Ланчев с Ние според мансардата, Жене 45. Катерина Стойкова Клемър с Как наказва Бог. Има ли кой да... Издава като ICU. И най-сетне Мария Липискова с Не снимане, отново от фондация Гледо Ремесни. И сега имаме до най-скучната част, в която трябва да обявим самите награждени. Поради това, че аз забелязахте, може би, че употребих множествено число, ние спорихме, не се пихме чак, но спорихме. Всъщност обаче, добре, че бях в Япония, здраво в Пловдив, казва Радия. Така, ние